Ето го и за какво става въпрос. MasterCard казва, че всяка една банка или магазин ще, на тяхната голяма мрежа ще имат възможността да предлагат криптоуслуги. MasterCard подготвя да заяви, че всички от хилядите им клиенти, хилядите банки, които са техни клиенти, и милиони магазини по цял свят, по тяхната разплащателна мрежа, скоро ще могат да интегрират крипторазплащания, криптопродукти. Това включва биткоин портфел, кредитни и дебитни карти, както и да печелиш точки. Нали, знаете, там в щатите те са много модерни с техните airline miles, така нататък, където пътуваш и ти казват се, нали, безплатен полет, че имаш наскоро, защото там много пътуват. Та, в България какъв полет можеш да имаш доместик, нали, вътрешен в държавата? София, Варна, Бургас, София, това е. Два курса има, това е. А пък в щатите буквално има хиляди, според мен са. Хиляди полети имаш всеки ден. И ще можеш да харчиш тези дигитални активи навсякъде и да печелиш, нали, точки в биткоин, вместо да печелиш точки в мили. За да се случи това нещо, разплащателната мрежа се партнира с BACT компанията. И заради това много новини такива покривах за BACT, за SkyBridge, за бяха там другите, че чуваме някакви новини, дете ни звучат като голямата работа, но след време ще чуем друга новина, която е щяло да бъде невъзможно, ако не се е случила тази новина. Та BACT компанията е истинския backbone, буквално на тая индустрия гръбнака, разбирате ли? Толкова много неща изградиха. Така. И тук ето го това видеото, пускам го. Много набързо. Ще паузирам само време на време, ще превеждам. Welcome back, everybody. Big step forward for crypto today when MasterCard says now any bank or merchant on its network will soon be able to offer crypto services. Now, to do this, they're partnering with a company called BACT. It began trading last week at the publicly traded company BAKT after spinning off from Intercontinental Exchange. And look at the stock today on this announcement. It's up 100%. Добре, но не за криптото. Нали, ще можеш да харчиш на всякъде крипто, благодарение на BACT компанията, и виждаме акциите им зригнали с 160% нагоре. 161%, about 24 a share. The whole crypto space is also having a good day. Bitcoin itself is higher. It's up just shy of 63K. So is Coinbase. Coinbase is up 7%. Here's a couple of those new futures ETFs as well, up about 3%. Let's bring in Hugh Sun now. He broke this MasterCard story on .com, Hugh. And I guess the main question is, what do they mean by sort of allowing crypto services? Какво имат те предвид под да дадат възможност за криптоуслуги? Hey Kelly, great to be with you. So basically three categories of crypto flavored services that are becoming from MasterCard by dint of BACT, which is going to be doing the nitty gritty in the background. They're sort of the white label in this relationship. So the first is something you're familiar with. It's going to be crypto wallets allowing you to buy, sell, hold Bitcoin. The second is... Първата услуга ще бъде крипто портфели, които дават възможност, регистрираш се, имаш портфел, натискаш бутона buy, купуваш с твоите доларчета, фиатки, лечета, евро и така нататък. Второто е, щом го имаш, можеш да го продадеш през тях, добре? Are going to be credit cards, which are going to be allowed, you know, if it's a branded credit card, you know, when you spend, you're going to be able to earn rewards in crypto. And the third and from... Втората е, че имаш дебита карта, харчиш, без значение дали харчиш директно биткоин или твоите левчета, не знам с какво, те ти трупат сатошта, примерно 1% кашбак. My money, the most interesting, Kelly, is sort of the loyalty angle. So basically, you know, you earn these points, you know, you've got a ton of airline or hotel points probably in existence already. You can convert those, you know, if your program is gonna, you know, opt into this, you can convert those into crypto, or you could, you know, spend those you know, at a retailer. And for instance, you know, think about this. Imagine Chipotle or you know, another merchant, another restaurant starts to give you rewards in Bitcoin. So these are the type of things we're thinking about here today. So the rewards in Bitcoin, open a crypto wallet, but I did not hear you say I would be paying for things using this card. Каза, нали, система за такова, за награди в биткоин, чухте криптопортфел, но не чух да мога да харча биткоин. Да ще мога или няма ли да мога? Paying for things in crypto, either the debit card or the credit card. Is that part of the deal or not? No, absolutely you can. So, you know, in this release, you know, No, absolutely you can. Да, ще можеш. You know, you'll be able to convert you know, into fiat and use your rewards however you want. And your rewards are going to be in crypto. If you want to use them, you know, to use them at the retailer or at the merchant that has the program, you know, you can do that. Mm-hmm. You know, I think the use case for a lot of folks, considering you know, what Bitcoin has done in the last decade, really, it's appreciated more than 100% a year, is to hold that. You know, and so, you know, for instance, I've got hundreds of dollars worth of rewards points, airline miles for my different credit cards. You know, they're sitting there, and you know, I like that they're there, but they're basically, you know, sitting there, you know, not earning a yield. And you know, inflation is probably eating away at the value of this, right? So if you have this in Bitcoin and it's continually growing, you know, perhaps you can go to get your goals faster than you would have otherwise. И така, доста добро интервю. Та това е.
идват нещата, случват се, разбира. Естествено, България след 10 години. Не се надявайте, че България тук в Калфанда ще плаща с биткоин. Абсурд, след 10 години. В смисъл, че това нещо, според мен, ще се имплементира в щатските банки. Райфайзен, там ДСК, МСК, първа инвестиционна, след 10 години. Що? Щото ние сме много велики българи, ти не си ли чувал за Ботев, ти за Левски, знаеш колко високо е скачал, знаеш, че ти живота си е дал за тази държава. Давай, брат, знам. Знам. Ма знам, че сме и последната дупка на кавала, брат. Е, затова започнах с Тайзен. Поробваш се на атмосферата. Като целият ти квартал, целият ти град, цялата ти държава замира. Ти си решаваш дали да останеш там. Ти си решаваш. Уважавам всички, които си дали живота за Република България да бъде това, което е днеска. Но аз няма да си дам живота. Това е мой избор. Аз също си казвам, веднъж съживее. Отивам някъде, където е добра атмосферата, където ще съм с други хора, които ще бъдат с подобен начин на мислене като мен. И когато България остане без качествени хора, защото всички са се излезли навънка, тогава вече, нали знаете, понякога някои неща трябва да се разрушат, за да може на чисто да се изградят. Понякога е така. Понякога кръпките не работят.